Вие се спомняте видео и днеска е без топлото. В момента само чакам някой да дойде. То между другото дойде някой, ама не знам къде отиде. Може би идва. Не знам той не че е с кола, че да пише. Чуете тук малко. Така. И ако ви се клати малко това, защото сега, както виждате, съм седнал. Вие всъщност не видяхте. Между другото, може да си включа светкавицата. Всъщност да включа. Е така. Не, тук пък не става. Значи сте ме виждате на цял екран. Което е още по-гадно. Че ще падна. What the fuck? Така, вече седнахме. Нали, без да се движим вече. Така, ако знаете, още съм сам. Бях го спрял на паза. Пауза. За първи път. Бях го спрял, защото нали, трябваше да се преместя малко на паза октомври. И между другото трябва постоянно да правя така. Не знам защо. Сега малко ще се поразходи. Из парка. Скочих. Тук има някакви котки, връбчета. И между другото не забравяйте да пишете в коментарите какво видео искате да видите. Аз ще го направя. И да, само пишете какво видео искате. И жалко, че няма как да ви отговоря на въпросите. Защото първо не съм с камера. Така че... Заплетме се езика. Също стигаме още на Clash Royale, не се притесняйте. Един епизод не променя нищо. Как щях да се изплющя един план? И се моля, тук да е сянка. Сянка. За вас да е, не за мен. То за мен няма значение, защото аз виждам всичко. Така. Между другото сега вече ме виждате по-светло, защото сега съм някъде горе на слънце. Това слънцето пече в мен. What the fuck? Е, това до мен е червената кола Мустанг. Мустанг, да. Аз ще отида още повече на сянка. Със светлината от него. Не мога да видя нищо. Някой да не излезе, бе. We run the salvation. Сега ще се върна. Много кратко прекъсване. Между другото някой ми се обади за това. Чао, хора. Ще се видим в следващия клип. Бай!